Здравейте, Избей Геймър, днес ще ви покажа дали е яко да си про. Сега ще отидем долу и ще се бием с прасетата, след като да спим, защото всеки, който играе Майнкрафт, много ясно, че знае, че има навънка и такива неща, макар че ще се бием с тях. Направил съм един специален спаунер, намерил го в една мина, там специалите. И това беше направо много голям късмет, хора. Ако искате ви отивайте там, търсите, все в някоя мина ще ви се прави такъв чест. Не знам как беше, но да знаете това няма. Ни поръчи от месец да направите и така да не си мисля, че има. А този левел и тези оръжия не могат да създадени с мап. Такъв голям левел. Не с мап, да сега се трудих. Сега ще покажа хора как аз съм този левел. Просто няма това да се бие. Но так по-добре се бием с тази кирка, защото само не съм енчантен от гай. Малко ще се прави меч, само трябва да диаманти. Малко по-късно ще търсим и тях. И тази издържлива броня и тя е енчантната до край. Знаете, тая броня е направо неунищожима, но всеки знае, че се унищожава. Айде сега ще ме доста бием. Да им преди. И да знаете, намерих деца, едно от пигмани, едно от тлапкай. Сега се вземаме с битката и да побеждая колкото се може повече така. Оха, както звучат хора, доста неща сме взели до сега. Хора, мисля, че това ще ни стигне, както видяхте, доста готино за сега. Сега да похапнем малко много ясно и отиваме в мините. Както виждате хора, тази кирка е направо неунищожима. Гледайте колко бързо го прави. Е, това е след всичко до край. О, желязо. Толкова бързо го прави хора, така че нищо не виждам. Направо една катастрофа. Но ето това, но ясно няма става много бързо. О, злато. Дано хора да попадне на мината. Не попаднахме на мината, да хора не попаднахме на пещера, която има както виждате. Бих могъл да вляза хората, но не искам. Мога да вземем правда. Ето това е единствения път. Мога да отив пещера без пак или направо направих нещо много тъпо. Това, което иска да направя, но нищо. Така, само да не мисля на да се върне.
О, супер хора, както виждате, попаднахме на Redstone. Охо! Както виждате, хора, това е направо изумително. Както виждате, колко Redstone, 2 стака и нещо. Откъде се появи това нещо, не знам, но това е много готино. Поне никой направи голяма грешка, че не избухи с дървета. Уха, хора, май намерихме път за навън. Не, това е бил път към другата страна на пещерата. Уоу. Това беше за малко. Май намерих път навън. Пак ще се върна в нетъра да ми се приложете, но май ще е малко късно. Се в нетъра. Както дойде до момента подава камата. Както виждате, хора, това ми е къщата да новия хаоса. Нещо много трудно. Трябваше ли нещо по-лово? Тук май ще има една битка с този. Само да свърши това и почвам да се бия с него, ще бъде епична битка. Якото че ще взема каквото ми трябва. Сега отиваме на битката с този тук. Сега да се бием с малките му и накрая да му вземем нещата. Това нещо, това тук е много малки.
Сега намерим с някой друг код да се бием или да се разходим тук. 100% ще взе някакъв зон пигман. О, не, какво стана с портала? Мале, портала ми ще не мога да се върна. Както виждате, хора, няма път назад. Няма да се направя запалка, просто не мога да се върнем. Заклещи ни сме. Уха, и не толкова малко живот. Максимум шансата бъде май просто супер силна. Сега се бием на този зон за пигман. Уха, хора, къде идват те? Просто като живот на небето. Но как са дошли тук, това вече е мистерия. Тук да не е дошъл някой крипър. И това е на логичното обяснение. Уха, ето ще се като някой път. И там знаете се, че има много приключения и много битки. Но съм сигурен, че няма да е път. Но може, ако реши да продължа нагоре, да сега ще се правим, доколкото стигне, но няма да успеем. Така че може да се проверя то с това стаята. Хора, като виждате, вече наближаваме края, така че това ще е края, да му ви е харесал този клип. А ако ви е харесал, някой друг пак мога да пусна продължение, което ще бъде много по-интересно, но за сега, чао!